Здравейте, приятели! Днеска ще играя Гарио. Така, преди малко я играех и пак ще я играя. Така. Но да знаете, не ми се сърдете, няма само на Гарио. Ще играя и на много други игри. Интересни. Но обаче сега съм първи. Много интересно. Пишете ми долу в коментарите какви игри искате да играят. Ще ги тегля. Мога да играя и на Clash of Clans, на Clash Royale, на такива. Но кажи го де. На Слинтрио. На всякакви игри мога да играя. На Pokemon Go. Много неща. Само пишете долу в коментарите. Ще задаваме. Ще почна от начало. Но в Лилав съм. Ще се раздавя. Не мога да се раздавя. Сега смившите ме изядоха, не е честно. Така, приятели. Юпи, този съм на Гарио. Ще се казвам Руми. Много добре. Но така, ако да изчакаме тази реклама. Аз ви казвам, че не съм добър, защото не съм играл доста време. Аз само на компа я играя. И за сега, иначе на компа съм много добър. Но сега ми е леко трудно. Но сега ще изкопирая Гарио, хора. И ще си изтегля някаква друга игра. Ще си изтегля, хора. Събваш ли да си изтегля? Майнкрафт. Добре, хора. Чао за сега. Това беше с Гарио. Ще видим някой друг път. Благодаря ви. Пишете долу в коментарите какви игри искате да си тегля да играем. Пишете ми, дайте палчета нагоре. Абонирайте се за страницата ми. Благодаря ви. Чао! Оп!